И здравейте хора, в днешното видео променяме малко баланса в канала. За първи път ще играем FC Mobile в канала. Аз си играя от много преди. Дали си направих чисто нов акаунт, станах 105 overall и ще пробвам да дигна. Ето това ми е, кажете, отбора. Но понеже имам два централни нападатели и то не искам да ми е на резерва, използвам ето този отбор. И с него играя Карлос Пуйол, просто се трудих за него и не искам да го дам за Exchange, иначе ме кефи. Днешното видео, колкото победи направя от Pro 1 до World Class, толкова пакети ще отворя в последващото видео. Така че почваме. Днешното видео, ако съберем може да отворим сега един пакет за 2000. За 2500. 101 overall. И пишете в коментарите, вие играете ли FIFA? Или и ако играете, колко overall сте. Така. Някой може да ми напише, че копирам от Ванко, но взел съм наполовина идеята от там, защото аз давам откъде до къде, а той на головете е такова. Колкото гола, толкова пакети. Аз нямам никакъв FC Points. Някъде май месец може да си купя. Дзак. Хора, и да ви кажа, тази седмица, която по принцип сме ваканция, май може да качвам малко повече, защото ще разберете. What the fuck? Сега даже ще отворим един пакет, защото ако бием. А другите победи ги пазим за друг пакет. Бам! И хора, следващата ми цел за абонати стигнахме 10 абоната. Но следващата ми цел за абонати е 50, за да правя стримове, в които ще мога да играя с вас. 5, yes! Отваряме един пакет. Сега, изчакайте малко. Екстра тайминг. Сетих се, трябва да изгледам една реклама. Къде бяха? На 4G. Е тук. Ще изгледаме една реклама. Какво е това, бе? Почнаха всеки копирации на игри. What the fuck? Хора, следващото видео може да ни е, мисля, че на Stumble Guys, защото един от последователите ми беше написал, че Stumble Guys. И аз тогава се зачудих дали да се върна да играя тази игра, защото я бях спрял окончателно. Но ще довършим поредицата на FIFA и след това. Бам! 100 джема, ето. Отивам да отваряме. Ще се жертваме на този пакет. Айде. Дори ми спадна нищо, все пак съм направил победа. Бам! Брата Ф. 9-9. Ще го дам за Exchanger. Ето така. 5 до 3000, брат. Другото ме е как да споделя, нали? Да. Между това, за следващата победа отваряме такъв за 4000. Само
че трябва да вия колко 4000 имам. Така. Добре, перфектно. И така. Хора, само извинете, че видеята ми по принцип са кратки и това ще е кратко, но просто нямам време изобщо да стигам, защото хора на много неща хода, просто на плуване, на футбол и още много неща, още други неща. И не ми остава горе-долу време да снимам. И просто сега намерих свободно време. Бам! Не ми кажа, че тръгна така. Бам! Бум! На този централния ми нападател, той ми беше първи и в принцип вкарваше много голове и беше карал за Ноица като на Ювентус, Реал Мадрид, нали, Роналдо дето, и му викам малкия Роналдо. И забравя ви каза, всяка загуба взимам по един пакет, така че няма да загубвам. Малкия Роналдо, кажете ми, фане. Това по-скоро беше един гол на Меси, се сетих. А то... Цак. Бам, бам. Първото да е тук. Айде, 3-2. Хед to хед не мога да дигам много, но... По-сега, защото тук ми е по-лесно. И там има повече такива хакери. И е много по-трудно. Тук за една минута какво да стане? Там си имаш... Там колко? Не знам, около 5-2 минути. Това как мина през стрима? Бум, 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 yes, бе! Последна атака на Виера. Шут! Спрях се. 5-3. Отваряме екстра тайминг. Екстра тайминг и приключваме епизода. Все пак за последно се молиме да стане нещо. Моля те. Моля се, Господи! Господи! Ето, то за 4000. Сега пускам го, yes. Закривам. 94, 90. Пич! Ужасно. Избирам 96-тичката и я продавам. Продавам я и... 15. Така. Хора, и сега ще ви покажа... Чакайте само да ги продам на тези. Кой е най-добрият начин да фармите коли, защото не съм дал и една стотинка за играта. Но хората по ще ги продам да не губа от време. Ето тук, като си изпълнявате ето тези и винаги ще спада някакъв играч. И те са лесни, гледаш реклама и вкарваш 20 гола, например. Буквално са много лесни. 17 минути. Добре хора, чао!